Сериозни глоби между 200 и 2000 лева ще плащат гражданите, които нарушават неприкосновеността на полицай или пожежникар по време на изпълнение на служените му задължения. Това постановяват промените в закона за МВР, прияти на второ четене в пленарната зала. Създава се ново звено в МВР, което обединява жандармерията и специализирания отряд за борба с тероризма. То ще е ангажирано с охрана на опасни товари, борба с тероризма, масови безредици и ще пази държавни служители от НАП, МВР и Агенция Митници. Звеното бе създадено въпреки съмнените, че ще дублира дейността на Националната служба за охрана. При пенсиониране служителите на МВР могат да получат до 20 заплати за всяка година прослужено време. За съжаление на ВМРО и Обединени патриоти бе отхвърна идеята за създаване на доброволчески отряди за борба с престъпността.